Психологията казва, че някои деца не губят детството си внезапно. Те го израстват тихо, никой не им казва, че стават възрастни. Те просто осъзнават един ден, че някой трябва да бъде отговорен. И може би е най-добре да са те. Това е психологията на детето, което е пораснало твърде бързо. Първо, ранна отговорност. Психолозите наричат това парентификация. Когато детето влиза в ролята на възрастен, когато от едно дете се очаква да управлява емоции, своите или нечии други, преди да е готово, мозъкът се адаптира, като потиска собствените нужди. Те се научават да остават спокойни, да решават проблеми и да бъдат зрели. Но също така научават, че техните чувства са на последно място. Те не са родени силни. Станали са силни, защото не е имало друга възможност. Второ, независимост за оцеляване. Психологията на развитието показва, че децата, които не могат да разчитат на постоянна подкрепа, развиват ранна самостоятелност. Те спират да молят за помощ, спират да очакват утеха. Справят се с нещата сами, дори когато изобщо не би трябвало да се налага. Като възрастни те изглеждат способни и уравновесени. Но вътрешно им е трудно да се доверят на подкрепа, която усещат като временна. Трето, раздвоена зрялост. Психологията обяснява, че когато емоционалното развитие е прибързано, някои части озряват твърде рано, докато други остават незадоволени. Те могат да бъдат мъдри, сериозни и отговорни, но същевременно отвътре да се чувстват объркани, виновни или емоционално неудовлетворени. Не са имали време да се научат как да се нуждаят от другите по безопасен начин. Четвърто, тревожна почивка. Хората, които са пораснали твърде бързо, често свързват почивката с пренебрегване или опасност. Когато в детството им нещата са били спокойни, обикновено нещо се е обърквало малко след това. Затова нервната им система остава постоянно на щрек. Те се чувстват неспокойни, когато не правят нищо. Чувстват се полезни само когато са нужни на някого. Психологията свързва това с хронична адаптация към стрес в детството. Пето, вина, че имат нужди. Изследванията показват, че ранната отговорност често създава убеждението: ако някой се грижи за мен, аз съм му в тежест. Затова те омаловажават нуждите си, извиняват се, че искат подкрепа. Чувстват се виновни, че си почиват, че молят за нещо или че зависят от някого. Да получават грижа им се струва чуждо, а не успокояващо. Шесто, предпазлива емпатия. Твърде бързото порастване изостря емоционалната осъзнатост. Те усещат промените в настроението, предвиждат проблемите, разчитат хората бързо. Но психологията показва, че те също така се предпазват, като остават на щрек. Те знаят колко струва да те е грижа, ако нямаш защита. Ако си пораснал твърде бързо, психологията не те нарича счупен. Тя казва, че нервната ти система се е адаптирала към натиска твърде рано. Научил си отговорността преди безопасността, силата преди мекотата. Изцелението не означава да станеш слаб. Означава да научиш, че най-накрая ти е позволено да си починеш. А ти порасна ли отговорен за повече неща, отколкото едно дете някога би трябвало? И все още ли носиш тази тежест?